Здравейте, приятели! 3 момичета си поръчаха днес манитата и аз трябва да им ги опаковам. Едно момиче се поръча, всичките ми ето такива, има им прозрачни. Ставаме ги ето тук. 2 сини, 2 жълто и зелени яблочици, всичките ми 3 шарени корди, 2 ето такива, 2 ето такива, само че са те различни, 2 такива, 2 такива, малко дърпам кутийката. Тук си поръчам 3 чехли, едно такова и едно лилаво, ето може да видите. Поръча си 2 коронки, едно такова, 2 такива, всичките ми такива и 2 такива. Чакайте, че едното падна. Ще го сменя с друго. И е време да го опаковаме. Понеже снимам и не мога да го опаковам така, ще го опаковам и ще се върна. Ето я поръчката, опаковах и поръчката е 1,60. Получава подарък едно пликче с пчеличка. Време да го опаковаме и да. Хора, сега разбрах, че момичето се отказа от поръчката и затова имаме 2 поръчки. Ето и как я опаковахме за първата. Така ги оставам. Момиче, поръчката ти е 1,60. Започваме с следващото. Следващото момиче си поръча едно лилаво, едно розово и едно жълто бомбонче. Виждам сега на отражението, знам. Всичките ми такива. Последното ми такова. Такова също се поръча. 4 чехлички. Ето. Видове. Всичките ми сини. Всичките ми зелени. Буквички и усмивки. Всичките ми ябълки. Ето може да видите. И ето това сърчице. Време и не е да опаковаме. Ето е втората поръчка. Тя си поръча и корда. Поръчката става малко скъпа, защото кордата ми е 3,50 лева и това е 1,50 лева. Всичко е общо 5 лева. Ето ги двете поръчки. И това е, момичета, чакам ви да си ги вземете. Ако по принцип не можете, аз мога да дойда до вас. Това е от мен. Чао! И ще правя ново презареждане. Надявам се да направя 100 абоната. 100 хареса. Значи хора, нека съберем 100 лайка, 100 абонати и ще направя видео, където подарявам такива, ще правя giveaway, който да подарявам ето такива за абонати. Затова пръскайте този палец и това беше от мен. И чао!